Здравейте! Вие сте с YouTube канала на White Shadows Pictures, наживо от Studio Click в София. Малко си предупсателно. Да, защото фенките ще гадат после отдолу ще напишат какво правим, каква е тази коса. Това е перука, спокойно, маха се лесно, поддържа се лесно. Така. Днес ще ви представим новите лампи на Zhiyun, или както там се произнасят на мандарин, а именно Mouz G300 и Mouz B300. Сега е момента да споменем всъщност откъде идват тези лампи, а именно от Profile България, които са официален вносител на Zhiyun. По-нататък във видеото ще разберете какви са основните разлики между двете лампи, какви са приликите и коя от двете бих си купил аз. Първото нещо, което мога да кажа е, че съм много доволен от двете осветителни тела. Успяхме да свършим много добра работа с тях в няколко снимачни дни, както за видео, така и за фото. И двете лампи се водят 300 вата, което може би малко е подвеждащо, тъй като 300 вата при LED осветлението няма нищо общо с 300 вата при нажежаема кружка лампа, но те са достатъчно силни за 90% от нещата, които ние снимаме. И двете лампи са направени почти изцяло от пластмаса, като изключим само основите, които се закрепят към статива, те са изцяло метални, като това ги прави изключително леки за размерите си и за мощността си, но в същото време доста здрави и стабилни като изработка. И двете лампи изглеждат много красиви и с доста приятен дизайн. Като особено Mouz G300, освен че изглежда много компактна, тя изглежда и много красива и супер екстравагантна. Двете лампи също са еднакви като мощност, почти еднакви като мощност, но имат една основна разлика, която ги характеризира една от друга. А именно, че в Mouz B300 абсолютно всичко, което е необходимо за лампата е вградено в самия корпус, докато при Zhiyun Mouz G300 имаме баласт, който е отделен от самата лампа и това помага тя да е много по-малка. Но няма как да използвате без адаптера, който е към нея, което всъщност увеличава обема и теглото й. Друга разлика е, че при G300 имаме Power Boost Mode, който увеличава мощността на лампата до 500 вата. Но това е за сметка на шума от вентилаторите и самото излъчване на топлина от тялото. Докато при модела на B300, единството, което ви трябва за да започне да работи тя, е кабел, който да включите в електрическата мрежа. Което е безкрайно удобно и повярвайте ми, е безценно на терен, особено когато трябва да бързате за някъде и всичко да ви е много по-бързо и по-лесно. Другото предимство е, че тази лампа се събира на много по-малко място в раницата й, колкото тази, въпреки че тази е по-малка, тъй като тя се състои от много повече части и много повече кабели, тъй като тук ви трябва два кабела, един от адаптера към лампата и един от адаптера към електрическата мрежа. И всъщност тя взема повече място в раницата ви, или в куфара ви, или в вагона ви, или в багажника ви, или в тира, или в самолета, или в какво друго искате. Основното предимство на двете лампи е всъщност мощността спрямо размера им. А както знаем в този канал, размера винаги има значение. Те са в доста компактен размер за количеството светлина, което излъчват. Друго голямо предимство на тези лампи, освен мощността им, е всъщност и качеството на светлината, която излъчват. А какво значи това? Че всъщност когато снимате хора или определени предмети, цветовете, които ще вижда камерата ви, ще са максимално близки до реалните. Друго предимство е изработката на самите копчета по лампите и самите врътки, както им казваме ние, с които може да нагласите позицията на лампата и всъщност да я застопорите да не се мести повече. Като тази лампа B300 сме използвали с най-големия софтбокс, който имаме, именно Aputure Light Dome 2 и няма никакъв проблем в това да тя да седи на оставеното от вас положение. Самите дръжки са много приятни за работа, направени са изключително удобно и са с различни откорящи се цветове, за да може да ги виждате по-лесно. Друго предимство е, че и на двете лампи имате вграден държач за чадъри, което всъщност също е много удобно в моментите, когато искате да сте максимално компактни, може да използвате на обикновени фотографски чадъри. И двете лампи имат изключително големи вентилатори, като Zhiyun много хитро са го направили, като вместо да се опитват да го скрият, те всъщност го правят още по-интересен дизайнерски ефект. А именно правят ги в някакви много ярки цветове, което изглежда много приятно и красиво, когато гледате самите лампи. Като тези вентилатори ни трябват, за да може получената топлина да се отделя максимално бързо и лесно. От двете лампи тази всъщност отделя много повече топлина и това се дължи на това, че самото иззахранване е вградено в самия корпус.
Двете лампи са всъщност супер лесни за употреба и мисля, че всеки един оператор би могъл да се справи след 30 секунди разучаване. А именно при B300 имаме два бутона, които са отстрани на корпуса, левия е за димирането или за промяната на интензитета на лампата, а десния е за промяната на цветната температура. Тъй като предполагам, че са правени за американския пазар, даже са и надписани. Друго, което може да намерите по корпуса на B300 е USB-C вход, който служи за апдейтване на фърмуера. Много моя любима и трудна дума за произнасяне. Има копче, с което се включва и изключва лампата и всъщност място, в което да включите кабела. При G300 модела на самия корпус на лампата нямате абсолютно никакви копчета, тъй като имате управление, което е изнесено в адаптера за нея. По същия начин, както при B300, имаме три копчета, едно за включване и изключване, едно за увеличаване интензитета на лампата и едно за промяна на цветната температура. И двете лампи имат менюта, които са с дълго задържане на един от двата бутона. Когато задържите левия бутон на лампата, при двата модела, се появява меню, от което може да променяте езика или да ресетнете Bluetooth. Когато задържите дясното меню, се появяват ефектите, които имат тази лампа. А те са около 10, които ще ви ги покажем някъде изписани. Тук има ли място? Добре. А тези ефекти всъщност кога ги използваме? Когато искаме да пресъздадем буря, телевизор, който седи срещу актьора, който снимаме, или всъщност някаква мигаща странна светлина, която се ползва примерно в хорори или в много драматични филми или в фантастични. Аз всъщност тези ефекти ги ползвам главно на бурите, които ползваме и ги ползвам единствено за TV ефект, когато трябва да направим телевизор или огън. Защото там се прави с такива лампи, защото трябва да имат пиксел ефект огъня, защото иначе изглежда много смешно. Огън става супер смешен, ако няма, защото пиксел ефекта мести пикселите. И на пурата, като истински огън, защото огъня свети така и се мести, не нали да свети от тук, само и да мига. И двете лампи имат вградени в корпуса дръжки, които са безкрайно удобни, когато ги ползвате. И другото предимство е, че са с стандартния баланс байонет и може да използвате безброй налични аксесуари за тях. Както казахме няколко пъти вече, една от основните разлики между двете лампи е, че едната идва с баласт, отделно от тялото й, докато другата всичко е вградено в един корпус. Какво означава това? Че всъщност при тази лампа имате два кабела. Един, който идва от баласта към лампата, който е с дължина 3 метра и един друг, който е от електрическата мрежа към баласта. Докато при B300 имате един единствен кабел, който е от електрическата мрежа към тялото. Какво значи това в реалния живот? Всъщност тази лампа, корпуса й на самото тяло, което излъчва светлината, може да е много по-малко и по-леко. И може да го сложите на много по-недостъпни места или на много по-леки стативи. Но трябва винаги да предвидите къде може да закачите самия баласт. Докато при тази лампа, тя е малко по-тежка от тази, ако говорим само за корпусите, и по-обемна и всъщност няма как да я сложите на места, на която може да поберете тази. Тук е моментът да призная, че от двете лампи много повече харесвам B300 и то благодарение на това, че няма висящи части от нея, които да ми пречат постоянно и да се чудя къде да ги слагам и да ги закачам. Като хубавото при G300 е, че самия адаптер си идва с вградена закачалка, която може да използвате много лесно и удобно. Другата причина, която харесвам много повече B300 е, че всъщност всичко е много по-лесно за пренасяне, за употреба, за ползване след това. И всъщност единственото, което ви ограничава е дължината на кабела към електрическата мрежа. Друг много голям плюс и на двата модела лампи всъщност е апа им, който е изключително лесен за употреба и всъщност може да управлявате абсолютно всяка една настройка на лампата от телефона си или таблета си. Самия ап се казва ZY Vega и го има за iOS и Android устройства. Както виждате, тези лампи са доста подходящи да се облягате на тях, което се случва през цялото видео, предполагам. И другото, което е, че всъщност тези лампи са доста бюджетни. Какво разбираме доста бюджетни? И всъщност, може би те нямат аналог, който да с такава сила лампа на такава цена. В момента на пазара в България особено. Като в момента на заснемането на това видео, цената на тези лампи в България е на B300 е 1000 лева, на G300 е 1150. Тъй като доста похвалихме лампите до сега, сега момента е пък всъщност да изборим и някои от нещата, които не ми харесаха в тях или недостатъците им. На първо място това са миниатюрните дисплеи, които имат те. И докато при G300
Всъщност аз мога да много повече да се приближа до дисплея и да го видя всъщност какво представлява и какво е изписано на него, но при B300, ако е разположена така, на тази височина, мога да го проверя и да се приближа много до него. Но в много редки случаи ние всъщност ползваме така лампите. Ние ги ползваме много по-високо, на много по-трудно достъпни места и тогава практически е невъзможно да видите какво е изписано на дисплея. Което значи, че не може да видите на колко процента е силата на лампата ви и на каква цветна температура сте настроили. В този случай на помощ идва апа, който управлява тези лампи и всъщност е много полезен и ние в 95% от случаите ги управляваме чрез апа. Друг недостатък всъщност е дължината на кабелите, които идват в комплекта с лампата. А именно при B300 кабел, който идва от електрическата мрежа до корпуса, който по моя лична преценка е между 3,25 и 3,95. За повече информация следете Google. И е крайно недостатъчен, защото когато използваме в повечето случаи тази лампа за интервюта, самият статив е на височина 2 метра, което значи, че остава 1 метър, който трябва да е от статива до контакта, в който трябва да използвате лампата. И това налага използването на удължители, на разклонители и други такива помощни средства. Тук обаче има и нещо друго, че всъщност кабела, който използва Zhiyun, е абсолютно стандартен захранващ кабел, който може да намерите всяка една железария. И всъщност може да си поръчате такъв кабел с много по-голяма дължина. При G300 положението е още по-критично, тъй като имаме два кабела всъщност, от които единият е вграден. Какво имам предвид под това? Всъщност този кабел, който е от главата на осветлението към адаптера, е несменяем. Какво имам предвид под това? Той е закрепен без да може да се маха от самия корпус на тялото. И е с дължина 2,85 до 3,10, пак според нашата преценка на око. И това всъщност ви ограничава много. Ако искаме тази лампа да я разположим примерно на тавана, високо някъде, всъщност този адаптер може да е максимално далече на 3 метра от нея. Което значи, че трябва да помислим как да го закрепим и него на тавана и как да прекараме от него захранващ кабел към електрическата мрежа. Друг неприятен факт при модела B300 особено е, че тъй като казахме, че кабел е стандартен, когато го ползвате не както трябва, може да причините нещо много странно на лампата ви. Какво им преди по това? Включвате лампата, пускате я, тя започва да работи, вие започвате да снимате интервюто и вашия асистент минава покрай лампата и се спъва в кабела. Кабелът се вади абсолютно безпроблемно и лесно и всъщност може да стане много голяма беля, така да го кажем. Така може да гръмне лампата ви или да не дай Боже да го удари някой ток. Другия минус, който успях да намеря в тези лампи за времето, с което разполагах с тях, е, че всъщност те пристигат в кашони с изрязана твърда пяна в тях за самите тела, което е доста неудобно за пренасяне и всъщност изглежда доста странно, когато се появите на снимки с 3 кашона, в които има осветление. Но ние решихме този проблем много бързо и лесно, като използваме раници, които притежаваме и куфари на колела, в които просто слагаме телата така както са. За някои хора минус може да е и всъщност шума, който издават тези лампи. Какво имам предвид по това? Самите вентилатори, тъй като са доста големи и при B300 са 3 броя на самата лампа, има вероятност да, когато микрофона, който използвате е много близо до лампата, да ги чувате. Това е лесно поправимо в постпродукцията на звука и всъщност тези вентилатори са доста тихи, особено в сравнение с някои други лампи с такава мощност. Според мен това са идеални лампи за хора, които се занимават с корпоративни видеа, които са на терен, но се изисква максимална компактност и много малък екип. Какво им преди по това? Лампите, както казах вече няколко пъти, са изключително мощни за размера си и в същото време са супер лесни за употреба. Нямате нужда от много асистенти за тях, няма нужда от много големи чанти за тях, нямате нужда от много големи и тежки стативи, за да ги ползвате и това ги прави максимално удобни за ползване на снимки тип интервюта на локация. Както ще видите в B-roll, който сме заснели, ние успяхме да съберем в една стандартна чанта, която имаме на колела, 3 лампи, а именно B300, G300 с адаптера и B500, по-големия им брат, по-мощния, в една единствена чанта, в която успяхме да съберем не само телата, ами и двата рефлектора и всички кабели необходими за захранването им. А сега, да ви кажа коя от двете лампи бих си купил аз, ако трябва да избирам само едната. Най-добрият вариант е по принцип да вземете и двете, но ако трябва да избера само една, то тогава аз бих избрал, всъщност не бих избрал нито една от двете. Бих си купил по-големия вариант на B300, именно B500.
който е за абсолютно същия размер и на корпуса на тялото, аз получавам 200 вата повече като сила на осветлението. Или както казвам аз, много по-лесно ми е да намаля една лампа, отколкото да пусна на сила по-голяма от мощността й. Защо всъщност ни трябват толкова мощни лампи? При наличието на толкова голямо ISO вече на камерите, при толкова светли обективи, които разполагаме, достъпни светли обективи. Причината е, че всъщност в повечето случаи, когато снимаме интервюта, всъщност нещата, които снимам аз най-много, аз обичам пред самите осветителни тела да има нещо, което да намалява светлината. Какво имам предвид под това? Обичам светлината, която ползвам за да рисувам хора, за да света хора, да е много мека. За тази цел аз използвам пред осветителното тяло или рамки с някаква дифузна повърхност, или софтбоксове, които всъщност намаляват с няколко стопа светлината, която излъчва тялото. Ако не сте разполагате с бюджет само за една от тези две лампи, 1000-1100 лева, то тогава бих избрал B300. А защо бих избрал B300? Защото имат аналогична мощност, но всъщност тази лампа е много по-проста за управление, много по-малко части има, които трябва да събирате, прибирате и всъщност много по-бързо се работи с нея и много по-лесно. За финал на видеото мога да кажа, че силно препоръчвам който и да е от двата модела лампи, като за цената, размера и интензитета си, мисля, че са един от най-добрите избори в момента на пазара. Ако искате да видите много други ревюта на снимачна техника за фото и видео, моля абонирайте се за канала ни. А ако имате идея за нещо, което може да направим ревю, моля пишете в коментарите. Но при тези... Стига да приготвяй сечение, защото се кам, че я си лечение наведнъж не може да така. Всъщност мощността и... Кое? Което всъщност много помага, когато искате да сте много компактни и лесно подвижни. Отслабнете. То е с вас, само два чадъра, които са... Защо трябва да кажа които са? Сравнително малки корпуси. Топлината, която се отделя, трябва по някакъв начин да се отдели. Друг недостатък са дължината на... Не ме поправяш. Няма нищо. Че се появи биполярното ми разстройство и ще видиш кунг-фу панда розова.